И се оказа, че паднаха в гей гъбата. Кой ми дава? Паднали в хитрия курка! Както виждате, ще се опитам да столна този голем ян. И не можах, защото съм нов. Между другото, аз имам скин на Джак си са кефа като циганка на вафа. Не като циганка на вафа, ми са кефа като циганка на кур. Не ме си, що е мен, ма не кефа? Малката му гъбка. Плак. И Коци се опитва да вземе и взе! Ач, куре, касама! О, добре. Яска, бе! Сука, блядь! Кур за тебе! Курва! Аре да рапираме, само че... Каква тема? Кажи на малки Боби да измисли тема. Трябва да си измисли тема за рапиране. Аре, малък Боби. Студено! За студеното. Добре. Кой е пръв? Абе, се борим с ушаките от апанар. Чай. Кой е пръв? Аз ли ти съм пръв? Кой е пръв? Аз ли ти? Боби! Боби! Ало? Кой е пръв? Не знам. Айде аз. Аз не мога да напирам, между другото. Той аз не мога. Мраза студът. Майка му. Много хора я ебат! Нека продължим. Сорака, тя е тъпа коза и обича да ебат газа. Не мога да спра да рапирам, защото не съм циганка. Бум! За това моята картинка е с пингвин, а твоята е с циганин! Право не знам какво става. Намали само малко, че се чуе много силно. Направо отвратително. Да се изплюща. Най-добрият ми приятел в мене. Ракичице, мъченичице. Алеу. Хани му за хубавата малка нощ. Да ме запомни. Не, пак чек! Да, с песента поздравявам баб себе. Здраге ми психурко! Яхай, яхай, точка. какво?